Здравейте, аз съм Антония. Днешното видео ще бъде на тема един летен ден. Ще ви покажа някои вкусни неща, които може да си направите. Ще ви покажа какво може да правите в един гаден летен ден, като днешния. Времето е ужасно тук. И това е. Като за начало едно парче диня, течен шоколад по ваш избор, нож и чиния. Режете динята внимателно, като я притискате. След това режете на малки парчета. И поставяте в чинията. Взимате течния шоколад и намазвате обилно. Това е полученото. Получава се много хубаво и вкусно. Следващо ще ви трябва Несквик на прах, лед, лъжичка и чаша. Наливате вода в чашата. Взимате Несквика на прах и с лъжичката гребете 2 супени лъжици. Бъркате и слагате леда. Получава се много освеждаващо. Какво може да правите в тези ужасни дни? Аз реших да изведа моето куче на разходка в близкия парк. Но ако нямате куче, може да си потопите краката в басейн. Може да поговорите с приятелка по телефона или да пишете в своя дневник. Това беше всичко днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте thumbs up и коментирайте каквото искате. До друга седмица!